Представете си да сте национален герой, да сте символ на надежда и да бъдете предадени от един от вашите. Васил Левски, апостолът на свободата, е истински фар за свободна България през 19 век, но през 1872 мечтата му е разбита от предателство. Кой би могъл да извърши подобно деяние? Един от най-близките съратници на Левски, Димитър Общи. Заловен по време на неуспешен обир, Общи е подложен на натиск и разкрива местонахождението на Левски на османските власти. Предателството довежда до ареста на Левски в Какрина, малко селце, и в крайна сметка до екзекуцията му на 18 февруари 1803. Иронията. Общи вярва, че спасява революцията, като жертва Левски. Мисли си, че борбата ще продължи и без него. Но какво се случва с делото на Левски? То надживява предателството, вдъхновявайки поколения в борбата за свобода.